усмивка. Фолклорна усмивка. Това е зала 1 на НДК, където тук обичаната от всички вас, вашата любимка Гуна Иванова, ще отбележи и ще напише история с един паметен, грандиозен концерт, който ще мине под заглавието България, майчица свята, и разбира се, обичаната македонска фолклорна изпълнителка ще отбележи своите 50 години на сцена. Много гости и много музикални изненади е подготвила Гуна за всички вас, скъпи приятели. Приятели, намираме се в гримьорните, тук зад сцената в НДК, където Гуна Иванова, Ива и Велислава Костадинови се приготвят. Сега ще нахутаме. Чук-чук! Добър ден! Здравейте! Здравейте! Виждате, скъпи приятели, хората се разпяват, тук се приготвят. Ето е и звездата на вечерта, Гуна Иванова. Гунче, здравей! Как си? Да, здравейте! Супер съм! Готова под пара. Притесняваш ли се? Въобще не. За какво да се притеснявам? Толкова концерти са минали през главата ми, за последния ли да се притеснявам? аз съм ти го казал много пъти, че това няма да ти бъде последния концерт. Разкажи ми какво ще видим от теб като визия. Като визия ли? Ма как аз ще разказвам за себе си? Вие после да казвате като как изглеждам. Айде, де! Да. За сега просто изглеждаш ослепително. Сигурен съм, че ще грейнеш. Броени часове остават. Броени минути даже. Ми е да те слушам. Драго ми е да те гледам. Добре, ако искаш, ще ти изчакаме да се приготвиш и вече, когато така си готова, да направим един разговор пред нашата камера. Добре. Хубаво, Гунче, оставам те да се приготвя. Скъпи приятели, тук са до мен са Ива и Велислава Костадинови. Здравейте, момичета. Здравей! Здрасти! Вели, здравей! Здравей! Как сте? Как се чувствате? Здравей, как си? Много добре, притеснен. Аз сигурно съм повече притеснен от вас, сигурно, защото едва ли не е да... Личи ти да ти кажа. Как сте, момичета?
Ами ние си се вълнуваме. Доста даже. Сега ми е, между другото, на мен лично една идея по-спокойно, но преди малко хвърчах наляво надясно и... Аз съм обратното на Ивчето. Аз бях спокойна, всичко ми беше наред, обаче сега малко така, докато не станем готови, нагримирани, облечени. Добре, ами чакаме ви след малко отвън, вече когато сте готови, да застанете пред нашата камера, нали така? Пред камерата на Fine Folk TV! Да, с удоволствие! Фолклорна усмивка. Здравейте и добре дошли на юбилейния концерт на Гуна Иванова. Здравейте, добре заварили. Много се радвам. Здравейте. Първо да ви попитам, откъде идвате? Ами двамата не сме от София, но в момента учим тук. От различни краища сме. Той е от Перник, аз съм от Средногорието. И така, идваме, за да се наслаждаваме максимално. Понеже сме ученици на Гуна Иванова. И това за нас също е толкова емоционално, колкото и за нея. И страшно много стискаме палци и се надяваме да бъде много, много хубав концерт. Какви са очакванията ви за този празник? Ами, точно това си говорихме с него преди малко, че това е страшно голяма емоция, така просто пред толкова много хора и да знаеш, че този концерт е 50 години на сцена. Или както просто... казват, я 120. Да. Да. Просто, особено като не ученици, много се вълнуваме. Това е един определено нелек проект. Аз съм сигурен, че тя ще успее да представи най-доброто, разбира се, на което тя е способна и всички изпълнители, които е поканила. И разбира се, да й пожелаем успех. Да. Други пожелания, които да отправите? Най-вече да бъде жива и здрава. Все така да сме заедно, да се подкрепяме, защото тя много ни е подкрепила винаги. Ние също много се нуждаем от нея, тя също се нуждае от нас, много често се чуваме. Да. След този концерт да не спира да радва хората, както да. Тя твърдеше, че ще спира, аз и казвам да не спира, да продължава да радва хората, защото може би тя е единствената певица в България, която успява да ги радва по един наистина невероятен начин. Казвам, добре дошла на певицата Дафина Димитрова. Здравей! Здравейте! Какви са очакванията от юбилейния концерт на Гуна Иванова? Разбира се, хубави. Надявам се да видя нещо наистина много красиво и не се и съмнявам, че ще бъде така. Какво ще й пожелаеш? Ще й пожелая още много концерти да направи, също така да бъде жива и здрава и да продължава да ни радва с хубавите си песни и изпълнения. Имаш ли любима нейна песен? Нейните песни всички са хубави, така че мога да кажа, че всичките са любими. А още повече тя е изпяла ни от така доста емблематични песни, така че да, нейните изпълнения със сигурност ще оставят белег в българския фолклор. Какви са очакванията ви от концерта тази вечер? Ами, нещо грандиозно, което се запомня за цял живот. Тя е моя много-много любима певица. Аз по принцип не живея в България и съм тук за много малко и направих всичко възможно, за да мога да съм на концерта. Тя е прекрасна, просто нямам такива думи. Нямам думи, не ми стига. И визия, и глас, и песни. Невероятна. Тя е едно истинско съкровище за България и българската култура. Откъде идвате за концерта? От Франция. Имате ли любима нейна песен? Да, Моминска клетва. А какво ще й пожелаете? Тази вечер има двоен празник. Вие Зная. Сте дошли специално, за да я уважите. Да, точно. Ами да й пожелая да не спира да ни радва още дълги години и очакваме все повече и повече от нея, както и от нейните внучки, които са също невероятни. Очакванията ви от празника тази вечер? Очаквам да бъде прекрасен. Гуна е една прекрасна певица, която и се наслаждавам на песните. Плюс това е, тя е моя добра приятелка и затова съм на нейния концерт.
Пожелавам им много успехи и още много години да продължава да бъде на сцената. Донесли сте и страхотна кошница, специално за нея. Тя наистина заслужава това. Какво ще пожелаете на зрителите на FanFolk TV? Да гледат повече българска народна музика. Ами ние сме от София, големи почитатели сме на Гуна Иванова и с нетърпение чакахме концерта. Какви са очакванията ви тази вечер? Ами за една вечер изпълнена с приказността на народния фолклор и с невероятния глас на Гуна Иванова и надявам се нейните внучки. Имате ли любима нейна песен? Ами песента и за Плевен, защото аз съм родена там. А какво ще й пожелаете? Тази вечер има двоен празник. Пожелаваме и да е здрава, да радва се така почитателите си, да е стожер за семейството си и да е пример за обществото и младите хора като нас и нашите деца. Ами ние идваме в Пловдив, всъщност родно сме от други градове, но понеже учим в Музикалната академия и много уважаваме изкуството и решихме да почетем нейния празник и да дойдем и да бъдем съпричастни към нея. Много я обичаме. Какви са очакванията ви от спектакъла тази вечер? Ами Гуна винаги е много индивидуална, винаги може да те изненада. Очакваме изненади на най-вече, какви ще са, ще разберем в последствие. Имате ли любима нейна песен? О, те са толкова много, аз съм израснала с нейните песни и просто всяка една песен е подпита с много чувство и е толкова различна. Много са хубави всичките й песни, тя определено ги подбира. Мила Гунче, първо искам да ти кажа, че те обичам. Пожелавам ти много-много здраве. Всичко друго ти го имаш и го можеш, така че просто бъди здрава, ние те обичаме. Слънчева родина на Тракия и гордия Пирин. На нея ние верни синове сме, за нея ни ще паднем до един. Да знаем, България една е на света. Крадитен, че гърбът е на Балкан. Виждате, празник е, 50 години на сцена тук. Наистина е един голям празник и Гуна Иванова пише история тази вечер в зала 1 на НДК.
Ива и Велислава Костадинови, вече готови, красиви концерта, започна момичета. Как се чувствате? Ами, много, много добре. След първото ни излизане на сцената, по-точно второто, вече се чувстваме по-спокойни. Сега сменяме малко визията, за да сме по-интересни. И така. Вели, как ме гледаш? Ти как си? Ами, добре съм и аз така на първото излизане за мен беше най-страшното, но с всяко следващо вече започвам да се успокоявам и така да се насладя вече на самата атмосфера в залата. И знаеш колко е хубаво, като видиш усмихнати хора и така да ти се радват и си казваш... Как го връзваш? А залата е пълна, между другото. Да, да. Залата е пълна и ние сме изключително щастливи, че много хора днес празнуват, така както и ние. И аз видях... Трудно е да видиш заради прожекторите, но искам да ви кажа, че енергията, с която ти изпълва публиката, те наистина се радват и са щастливи, са съпричастни с събитието. И, мили хора, това е нещо, което кара нас с Велислава да се занимаваме с народна музика. Да не се отказваме, въпреки че е толкова трудно. И благодарим ви, че ви има и че ни подкрепяте и че с вашето присъствие показвате, че ни харесвате и ние трябва да продължим. Извинявам се, и че правите празниците ни наистина празници. Аз винаги съм го казвал и в лични разговори, защото човек като обикновено отбелязва някакви юбилеи и казва, какво ще правя сега за напред, може би. Аз казвам, че за тези неща не трябва човек никога да мисли, а да продължава. Защото има хиляди начини, хиляди форми, когато човек обича истински своето изкуство, своята музика, което е верен на каузата и мисията си, да продължи. Аз си казвам да продължава със същия творчески устрем и план, плам и неспокойствие и да не мисли никога за утре, а за днес. А нейното днес е силно. Гоне, винаги искам да бъдеш толкова елегантна, взискателна, чаровна, толкова непримирима, чувствена в изкуството и аз го казах и преди малко, винаги така искрена, пряма, защото това е качеството на нас хората, които така се занимаваме с изкуство и които наистина сме приятели. Ние през годините си го доказахме. Бъди жива и здрава! Пожелаваме и още много години творчески успех и не само не, публиката, българската публика я обича факт безкрайно много. Тя е един от изпълнителите, които грабва с цялата си енергия и с достолепие в момента, в който стъпи на сцената, така че аз лично и пожелавам това нещо да продължи още дълги години, докато тя се чувства добре и да бъде здрава преди всичко. Нека да прославя българската песен още дълги години и да радва хората. Аз ще пожелая да остане все толкова уверен, да излучва това спокойствие, което, както казах, вече ми предава на един път на мен. И ще й пожелая да не спира да се занимава с млади изпълнители, с деца, защото, както разбрахте, не един изпълнител е тръгнал от нейните ръце, от нейните часове. Фолклорна формация Ладена пожелава на Гуна Иванова много здраве, много щастие, много любов и все така да създава такива хубави песни и да радва публиката. 50 годишен юбилей и 70 творчески, това е нещо много голямо, като натрупано през годините. И опит, и песни, и любовта към хората, която така през годините съм сигурен, че и още нататък. Аз мисля, че Гунчето това не е, тя все още не е изпяла най-хубавата си песен. Да очакват хората, да очакват от нея още много, много такива концерти като този. Аз като я познавам каква е, съм сигурен, че тя, защото казва това, ще направя последния концерт от това. И след това излезе с нещо ново, което очудва всички. Сигурен съм, че от тук нататък ще има още нови песни, нови почитатели и много хубави такива концерти. Аз си го пожелавам и я познавам и съм сигурен, че ще го направи. Ами на първо място, нека Господ да я благослови с изобилие от здравие и от живот. И нека да не спира да разпространява и да прославя българския един фолклор. Гунче, пожелаваме ти още 50 години на сцената да си и ние да сме с теб през цялото време. Пожелаваме ти здраве и още успех. Мило Гунче,
пожеланието и от мен е да си все така красива, така лъчезарна, така талантлива. Успех на твоите две внучки да продължат твоя път. И от мое лице още веднъж бъди здрава и радвай както нас, така и всички твои почитатели за напред дълги години. Обичаме те. Момче, пожелавам ти да имаш щастлив живот и успешна кариера. Бъди здрава. Какво мога да пожелая за нея? Преди всичко да ни бъде жива и здрава. Тя казва, мисля, че до тук трябва да спра, но както и всички нейни колеги казаха, че тя трябва да продължи, да ни радва със своите песни, с твоя стил, с това прекрасно изкуство и с нейния хубав глас. Разбира се, здраве и щастие и късмет. Малко клишираните пожелания, но наистина според мен това е най-важното. А пък на твореца Гуна Иванова пожелавам още много песни да изпее и да има публика, която да я харесва, защото сигурен съм, че това ще даде още повече криле. Да лети все повече и по-надалече. Обичаме те, Гунче! Българио, ти наша майко свята, неземен рай е твойта красота. Когато ти холегна в земята, с любов ще ме прегърне и пръста. Фолклорна усмивка. Много съм щастлив, че съм тук и всеки един, мисля, всеки един млад изпълнител, аз не съм толкова млад, да речем, съм много по-млад от нея. Би трябвало да уважи, това е достойно 50 години на сцена и 70 години житейски живот. Да е жива и здрава и да ни радва и както тя, тя е иконата в македонската песен. Да е жива и здрава, пожелавам ви много успех. Хареса ли ви концерта? Да, беше прекрасен, невероятен. Ние сме тук от Лондон, специално за концерт. Какво ще пожелаете на Гуна Иванова? Пожелавам ви много да бъде обичана. Тя обича много и дълги години още с близките си около себе си. Най-голямото щастие е хората, които най-много я обичат да са около нея. Искам да й пожелая първо да продължава да е жива и здрава преди всичко, да продължава да ни радва и млади, и стари, защото тя е великолепен човек, великолепен изпълнител и това общо взето, което мога да кажа. Просто развълнуван съм в момента. Най-вече да е жива и здрава. Какво ще пожелаете на Гуна Иванова? Желаваме да е все така жизнена, много-много всеотдайна каквато е и жива и здрава да бъде. Хареса ли ви концерт? Много. Беше прекрасен. Нямам думи просто. Очарована съм. Фолклорна усмивка. 50 години на сцена, Гуна Иванова, феноменален успех на концерта, тук в зала 1 на НДК. Тръгнаха си хората с грейнали усмивки, с емоция, с чиста енергия. Не те оставиха да слезнеш от сцената. Тук до броени секунди ти отдели внимание на абсолютно всеки да се снимаш, да го поздравиш, да приемеш и неговите поздравления и цветя. Мога само едно огромно честито да ти кажа, чест и почитание, че ти си изпълнител в нашия ефир. Поздравления за големия успех на този наистина изключителен концерт. Аз искам да пожелая на всеки да доживее моите години и житейски, и юбилейни, и да направи и подобно нещо, подобен концерт или може още по-хубаво. На всеки го пожелавам действително от душа и от сърце. Как се чувстваш, Гунче? Как се чувствам в момента? Скапана, изморена, нали знаеш, балона надува се, надува изведнъж. Пуф, това е положението. Но сладка умора, действително удовлетворение. Видяхте, залата беше препълнена с обич, а това е най-важно за един творец. Обичалите публиката, обичалите народа, значи
си. Благодаря ви, драги приятели. Благодаря ви и аз ви обичам. Но, за да съм до тук, вие, единствено само вие, имате заслугата. Останалото всеки го може на мое място, когато го поддържа такава огромна маса, каквато сте вие. Вие не сте маса, вие сте капитал. Благодаря ви, обичам ви. Има ли още нещо, което Гуна Иванова не успя да каже на своята публика тази вечер и сега ще го направи пред нашата камера? А, знам ли ти ме стъписа пък, какво да ти кажа, какво не съм им казала? Казах им, че ги обичам, благодарих им от сърце и душа. Може би те искаха още песни, то се видя още, но 3-часов концерт и още. Аз мога до утре да пея, но това, което искам да ви кажа, ако сте незадоволени тази вечер от това, което съм ви изпяла, обещавам ви, спрягаме едно национално турне и ще отидеме до всяко кътче на България, до всеки, който желае да чуе моите песни. С удоволствие, с Ивка и с Вилислава и с майсторите на танц. Сигурна съм, че моите издатели Диапазон, ИАР Аудио Видео и Фенфолк ТВ са в състояние да организират едно такова национално турне. Когато се работи в екип, се получават нещата. И ето, аз съм благодарна на братя Касъмови, че ме извадиха от нищото. Толкова години не ги предадах, не само не ги предадах, ами толкова години се отнасям с респект, с уважение, с почет. Един последен въпрос, Гунче, тъй като хората тук вече почват да напират вратата и искат да влизат при тебе. Наистина всенародната любов ти я усети тази вечер. То не е и за първи път, колко пъти сме се виждали на различни точки в страната. Прави впечатление един интересен, не би го определил като амулет, но нещо много специално, което държиш в своята ръка. Аз ти предлагам ти да ни кажеш какво е това. Това е кристалната огърлица. Това е най-високото отличие и се дава за цялостно творчество от Съюза на музикалните и танцовалните дейци. Колко тежи тази награда? Тази награда не знам колко тежи, но тази награда за мен е с голяма стойност, защото това не на всеки се дава. Да, благодаря на Съюза на музикалните и танцуални деци. Благодаря ви много. Даже аз никога не съм се вземала на сериозно и сега не знам дали я заслужавам, но едно пиленце ми каза, че от 3 места съм била предложена. Не всеки го предлагат от 3 места. Аз даже не знаех какво се случва. Напълно заслужено според мен. И то се пролича и в залата, по реакцията на хората и твоите почитатели, които бяха заедно с теб, пяха заедно с теб, плакаха, радваха се, танцуваха, празнуваха заедно с теб и ръкопляскаха заедно на теб. За това наистина високо и престижно отличие. Гунче, заслужаваш го и от сърце, аз пък от името на всички колеги на телевизията да ти пожелая това те първа да бъде концертът, който така да отвори една посока и една линия, с която да направиш още толкова големи, паметни, запомнящи концерти, с които да напишеш история в своята творческа биография, защото тази вечер ти го направи тук, в центъра на нашата столица. Аз съм човек с чувство за мярка и си давам ясна сметка за всичко и въобще не се заблуждавам. Човек на моите години няма не толкова, една четвърт от миналото няма като бъдеще. Така че колкото толкова, всеки ден го посрещам като дар от Бога. И се моля на Бога, може да е един ден, може да е една година, две, нека да бъдат достойни. Разбира се, мога ли, ще давам всичко от себе си и ще се раздавам, докато ме искат хората. Но аз и досега не съм отишла да позвъня на някого и да кажа,
моля ви се, канете ме. Не, това не е в стила ми на мен. Там, където имат потребност от моето изкуство, ще го давам. Ще правя каквото мога, дай Боже да се случва каквото трябва. Благодаря ти от сърце, Гунче. Каквото и да кажа, няма да има такава голяма тежест срещу изпълнител от твоята висока величина, който тази вечер, пак ще го кажа, написа история с този концерт. И да използвам възможността и пред камерата на FanFolk TV, не помпозност или каквото и да, да изразя своята благодарност и да ти благодаря, че те има и да те прегърна. Благодаря. И аз ти благодаря. Благодаря, обичам те. И аз те обичам, Гунче. Благодарим ти, че сме заедно вече толкова години. Удоволствие, да. Тогава се случват нещата, когато се работи в екип. Фолклорна усмивка.